Сега ще погледнем тази отводчица, на която и придавахме майка преди няколко дни. Дали са освободили мамата. И дали е почнала да се менява. Сиропчето са го пресушили. Ще действам бързо, може би всеки момент ще завали. Няма да ги притеснявам много. Изцяло е прегризано и майката е освободена. Сега предстои да я видим дали е почнала да осеменява. Тук виждам няколко яйчица. Тук също виждам няколко яйчица. Но не е това, което очаквам. Може би на съседните пити. Ето отново са заложили за самосмяна. Интересно. Ето я майката. Ето я тук. Ето я тук, обаче не е започнала да осеменява. Защо така? Деняви просто не са запълнени с нектар. Да, няма място къде да снася. Има си място, приели се я. Ето е хубаво голяма майка. Погледна тази пита, тази рамка, единствената, която имаше някакви яйчица. Тази средната част е осеменена. Да, осеменена е всъщност. Сега се заглеждам. Ето, да, има яйчица в средната част. Тук наоколо е прашец, мед и тук в тази част е осеменено. Включително и тук додолу. И в тази страна всъщност е осеменено. По-мъничко яйчица има, да е осеменено. Добре.
да унищожа тези чашки на съседната рамка. И ще отида да взема една восъчна основа, да им я придам. Така. Ще дойда с сиропче. Понеже пак гледам на лошо време. 300-400 мл. Така, добре. Това е. Другите семейства няма да ги барам днеска. Утре ще ги прегледам тях. Захващам се с косенето.